Здравейте, казвам се Янко Стоянов, управител съм на две фирми Hi-Tech Systems и Hi-Tech Systems Engineering. Занимаваме се с продажба на електроматериали и електроизграждане, като основната ни дейност е изграждане на всички видове слаботокови инсталации и системи за сигурност. За приложението Do-Link Care разбрахме от събития на Дахла и от тогава го използваме. След като разбрахме за приложението, веднага го инсталирахме и тествахме. Приложението не спестява много време и не осигурява 24-часов мониторинг на системите, които сме изградили. Най-голямата полза от приложението е, че разбираме още преди крайния клиент да ни каже за евентуален проблем. Приложението работи моментално и в момента, в който някоя камера или оборудване спре, ние получаваме нотификация и можем да реагираме на момент, още преди крайния клиент да е разбрал. В едно приложение са събрани много неща. Не само мониторинг, но и възможност за настройка и наблюдение на всички устройства, които сме инсталирали. Да, много голям плюс е, че приложението реално замества човек, който трябва постоянно да следи за целостта на системите. Друго приложение не съм използвал подобно на това, но Do-Link Care е безплатно приложение, държи се много добре, работи безотказно. Диагностицираме проблема веднага, тъй като приложението работи и на смарт телефони. Реално докато сме в движение и изграждаме обекти, разбираме ако нещо е спряло да работи и можем да реагираме на момента. Приложението Do-Link Care би го препоръчал на всички колеги инсталатори, за да могат да следят за целостта на системите, които са изградили.